Наградата за най-голям фен на поредицата Sicily Home Diaries тази седмица отива при господин Димитър Димитров с коментари като за 26 евро добър кенеф сте си купили или пък с две думи обор сте си купили. Признавам, че е доста последователен. Ако пък вие за първи път попадате на моя видео и все още не сте гледали епизодите, в които разказвам за това как си купихме апартамент в Сицилия и правим ремонт, има цели 10 епизода в профила ми. След това кратко интро, следва 11 епизод, който е продължение на темата кои неща подценихме в началото, за да не ги подцените и вие. Помните, тук имаше цистерна, вече я няма, слава богу, махнахме я. Това е второто нещо, което подценихме. Въпреки, че на огледа, когато дойдохме, бяхме наясно, че тази цистерна е стара, изгнила и трябва да се смени. Не бяхме проучили съответно колко ще струва да се смени цистерната и да се извози. Не бяхме проучили колко точно литра вода ще ни трябва и къде точно ще можем да си сложим останалите резервоари за вода, защото 2 тона, които на нас ще ни трябват фактически, няма как да ги позиционираме на малката тераса, която е откъм кухнята. Съответно сега ни се налага да си сложим резервоарите с вода в килера и да се сбогуваме с това пространство, което така или иначе щяхме да го ползваме за багаж и други неща. Важно е да уточня, че не всички апартаменти имат стари цистерни. Някои апартаменти, да не кажа повечето, са с нови цистерни, достатъчно голям литраж. Съответно това не би било казус. Ако знаех колко време, енергия и средства ще ни отнеме смяната на цистерната и въобще това да имаме вода в апартамента, може би щях да се замисля да търсим малко по-скъп апартамент, но пък да няма този проблем. След 2 седмици и малко заминаваме за Сицилия за 1 седмица, където ще ви покажем как благодарение на нашите приятели Ети и Стефан целият този буклук и стари мебели вече ги няма. Те менажират процеса по ремонта на място, както и координират работата на водопроводчика ни, който ще сложи новите ни цистерни преди да заминем. Благодарни сме за цялата помощ и професионализъм и нямаме търпение да видим новостите и наживо. Последвайте ме за още епизоди от поредицата, защото интересното тепърва предстои.